Ден пети от финансов ръст. Днес ще разгледаме аспект на взаимоотношенията с парите ни от гледна точка на отричането. Тук ще излезат начините, по които ние саботираме нашия финансов ръст. Вътрешния подтик ние да отричаме парите. Как се случва? Обикновено неща, които биха ни донесли успех, биха увеличили нашия поток на парите. Може да проявяваме през отлагане, бездействие, отказ, т.е. да се откажем от нещо, което би ни донесло увеличаване на парите. И всъщност това е един вид вътрешен конфликт, който се създава между това да искаме изобилието, да искаме да постигнем повече в нашите финанси, от една страна. От друга страна, нашите ценности. И ако ние смятаме, че да имаш пари, да изкарваш много пари, се бие с нашата духовност, с това да бъдем така по-извисени, по-духовни, по-насочени към ценности, ще създаде това отричане на финансовия поток. Затова днес ще разгледаме аспектите и ще освободим блокажите, които са свързани именно с тази вътрешна борба и в това, което ние отричаме парите. Връщам камерата, да се настроим. Подгответе си маркери, моливи, вода. Няма да спирам да го казвам това, тъй като то е много важно за нашия процес да минава леко хармонично с възможно най-малко сътресения. Сега ще активираме темата, ще активираме това в какво ние отричаме финансите. Свързано с нашите вътрешни състояния, с нашите вътрешни конфликти, вътрешната борба, която водим между това да имаме материалното изобилие, финансовото благополучие, за да можем ние да осъществяваме наши вътрешни мечти. Но за тази цел е нужно да синхронизираме материалното с духовното в нас. За да го постигнем на този етап от маратона, ще работим конкретно с начините, по които ние отричаме финансовото изобилие. И ще изписваме всички думи, които идват през тези 2 минути, без да се съобразяваме, без да мислиме дали е правилно, дали не е правилно и така нататък. Настройвам таймера за 2 минути. Старт! Пишем всичко, което проявяваме като отричане.
Чести си думичката и стоп. Погледнете сега композицията от думи, как, как изглежда вашата композиция от думи, какво ви прави впечатление, има ли нещо, което ви изненадва, нещо, което ви озадачава. Започнете с цвят, т.е. ние написахме онези противоречия в нас, по-скоро от начина, по който ние отричаме а, изобилието, финансовото благополучие. И това е чрез определени действия, т.е. когато ни се отдават определени възможности, как се саботираме. И всички тези неща ги изразяваме. Аз си забелязвам през мързела, отлагането, понякога ми се проявява през физическо неразположение, точно когато има нещо важно, което трябва да предприема действие или ми е нужна повече енергия, се проявява през някакъв вид неразположение в тялото. Тук даже бих си дописала и надливост. Някога проявявам и това качество. Виждайки ги думите, отбележете си как се чувствате. Има ли нещо, което наистина ви изненадва? Нещо, което така ви е ново, което до сега не сте го осъзнавали. Свалям камерата още малко. Може би не така. Сега ще се фиксирам. Добре. И сега, гледайки ги тези думи, те отново са активирали в мен едно напрежение. Сякаш акумулират енергия, която е токсична за мен. И въпреки, че има отлагане, има застой, има мързел, има ленност в моите думи, в момента аз усещам една вътрешна трескавост. И гледайки ги всичките думи, този път ще ги изхвърляме с замах. Виждам думата следващата. Внимавайте, че тук се чупат много маркери. Тоест, изхвърлям всяка една от тези думи. Правя го шумно. Правя го така, че наистина отвътре се освобождава място. Добре. Мисля, че така доста освободих. И веднага наблюдавам. Имам едно освобождаване, лекота в главата. Сякаш в първия момент ми се замайва, в следващия момент идва яснота. Отбележете за вас, когато всяка една дума от тези, тук не всички като брой думи, които сте написали, а онези, които наистина ви така провокират във вас някакво напрежение, провокират във вас едно безпокойство. И сега започвам директно по тези думи, по тези линии, които са конкретни неща, с които аз отричам този финансов ръст, това финансово благополучие.
към което се стремя. От една страна се стремя към него, от друга страна вътрешно аз го отричам. И тук започвам директно с линия да ги освобождавам навън, като почвам от края. Искам директно да ги освободя. Въртя си листа така, както ми е удобно за ръката. Дишам, пия вода. И тръгвам от началото на листа, независимо от къде ми започва тези линии. Забелязвам, че линиите сякаш на места ми се повтаря движението, което означава, че някакъв ментален стереотип действа в момента. Но аз след малко ще ги още повече. Така ще нейрографирам с нейролиниите. И вижте колко различно сега се получава. И започваме съответно и да окръгляме. Тема. И започвам да окръглям. Наблюдавам се какво усещам, какво се променя в моя вътрешен свят. Как се чувствам? И си отбелязвам. Сякаш това отричане, това противоречие, което от една страна искаме това материално благополучие, от друга страна се проявява през противодействие на обратно. Т.е. във вътрешното ни състояние във вътрешния ни свят по-скоро има несъответствие на това изобилие. Тук не търсим откъде и кога е дошло. Възможно е много, много отдавна по някакъв начин това да се е формирало. Ние тук търсим директно освобождаване. Променяйки през невроните на мозъка ни нашата нагласа.
И изглаждайки с окръглянето тези противоречия в нас. И аз си наблюдавам колко бързо, смело окръглям. Сякаш съм готова вече да премина на ново ниво. И моето подсъзнание в момента съдейства. Нямам напрежение. Усещам една лекота, дори удоволствие. И закръглям така, че да не ми остават никакви следи от изхвърлените първоначално линии. Докато окръгляте, може да се замислите да проследявате, да се връщате в спомени, в които се е случвало това, във важни за вас моменти, които знаете, че е имало възможност да ви донесат финансово благополучие. Как в последния момент се отказвате, т.е. отричате подсъзнателно материалната страна.
Дишаме, пием вода. Може да се усетите дори на моменти, че затаявате дъх. Правете смели връзки, за да можете по-лесно да трансформирате тези стари навици, модели, методи за справяне в нови и такива, които са градивни за вас, за вашия живот, за вашата кариера, за вашите мечти. Така. Идва време да сложат цвят. Спирам едно по електриково. И се питам как се чувствам, използвайки този цвят, как се променя моето усещане. И забелязвам, че в днешното оцветяване аз съм по-внимателна. И веднага го се отнасям какво означава това в контекста на моята тема финансов ръст. Може би по същия начин, толкова внимателно и започвам да си разсъждавам, че е възможно по този начин да действам и така внимателно към новите неща, които биха ми помогнали всъщност да имам по-голям
доход. Тоест, може би тук трябва да вкарам малко повече импулс. Импулс за действие. И така, в тази посока може да си разсъждавате и вие. Задавайки си въпроси. Наблюдавам как се променя енергията в тялото ми. С цвят много, много видно се променят усещането на енергията в тялото ни. И аз го наблюдавам. Как почва в мен да се така навлиза един прилив на енергия. И идва време да си направя тези линии, които са подкрепата от Вселената, подкрепата, която ми е нужна, за да мога да измена това, което не ми харесва. Да се свържа с по-дълбокия вътрешен източник, който да ми даде нужното, за да мога да премина на това ново ниво. Съответно, веднага си закръглям около тази силна божествена енергия. Усетете си вие от колко линии имате нужда да сложите. Като имате в предвид, че вашата рисунка е едно поле. И е нужно да го напоите това поле с толкова вода, така че да подхранва вашите
вашата тревичка или насъждения. Колко енергия ми е нужна да ме подкрепи, за да мога аз да премина в финансов ръст, т.е. да премина в по-горно ниво на тази материална ресурсност. Добре. Тези две са ми достатъчни. И къде се намира решението? Кое днес може да ми послужи като резултат? Т.е. пълно освобождаване от тези противоречия, отричания, свързани с финансовото изобилие. И търся това мое място. Може би е някъде. Ето така. Много интересно, че тук молива ми маркера започна да ми казва. Правя смело тази фиксация, тъй като тук намирам аз решението как да се справя с тези противоречия. С отлагането, с избягването на неща, които биха ми помогнали да увелича своите доходи. Вътрешно ние знаем моментите, в които ни е обхванало страх, нерешителност и с това не сме допуснали финансовото изобилие да дойде от по-голям мащаб. Някога е възможно, сега отказвайки ми маркерите, и чисто нови маркери да ви откажат по време на нейрографичното рисуване. Да, и мисля, че така вече ми харесва как изглежда. Моята фиксация.
Искам да добавим оливчета, така да създам една мекота, нежност, подчертаност, една детайлност. Продължавам с моливи да архетипирам, т.е. да оцветявам. Те ми носят съвсем друга енергия, такава на спокойствие. Там, където забелязвам, че не съм си окръглила, сега го правя, така че виждате ли си, че имате някъде пропуск? И аз продължавам с поток. Не търся никакви фигурки, тъй като всичко, което е познато, е стереотипно. Аз искам съвсем нов поглед, нови възможности, нов ритъм. Прием. И така, поглеждайки моята рисунка, тя вече изглежда по различен начин. И тук виждам промяна, решение, сякаш друго взаимодействие вече с този финансов поток. Но за да видим как се е променило, сега ще актуализираме отново нашата тема финансов ръст за 2 минути. И отново позволявам на всичко, което идва от дълбините на моето подсъзнание, да бъде изразено на листа, без да се замислям. Старт!
Пишете думата и стоп. И сега обърнете внимание отново на вашата така шрифтова композиция. Какво се промени? Как изглеждат сега вашите думи? Цялостно, не дума по дума. Има ли различни шрифтове? Аз забелязвам, че конкретни са с много големи букви, така доста по-голям шрифт спрямо други, които са мънички. И търся така да направя една диагностика. Какво означава това в темата ми финансов ръст? Тук гледаме глобалната тема, голямата тема. И така мога да си ги подчертая тези думи, да им придам енергия. И аз вече така, подчертавайки ги тези думи, веднага започва да ми текат различни асоциации. Смелост, действие, енергия, взор, любов, яснота. Всъщност всичко това комплексно може да ми създаде един подход, с който целеустремено наистина да се движа към този финансов растеж. Така че ще остана да си поразсъждавам. Обръщам камерата, за да се видим на финал. Как обърнете внимание за себе си, как вие се чувствате, какво може да извлечете като полезно, какво може да си вземете от днешното рисуване. Опишете си го подробно в дневника, тъй като накрая, след като свършим целият маратон, това ще ви бъде едно безценно преживяване, вашето пътешествие в рамките на този месец, в който вие променяте абсолютно и категорично толкова много неща, че ще останете изумени. Така че действайте смело, бъдете смели, бъдете активни и ще се видим утре в Т6.